Здравейте, вие сте Scott Fashion TV и мен Златина Иванова. Отново се върнахме към светските събития. Днес предстои да разберем кои дами ще бъдат отличени с приза Мисис Дама на годината 2021. Гледайте! Добра среща, уважаеми госпожи и господа! Добре дошли в тази романтична пролетна вечер на това специално на всички вас събитие. Спокойно, не съм вашия водещ. Радвам се, че в тези трудни времена, в които за мен лично светът е спрял, не знам вие как го усещате, но ми липсва свободата на това да прегърна всеки от вас. Липсва ми свободата да излетя когато реша, да се прибера когато реша, но ще приемем времената такива каквито са, ще ги приемем с усмивка, ще ги приемем с надеждата, че утре ще е по-хубавия ден, по-слънчевия ден, по-щастливия ден. Категория спорт и здраве. Здравейте, Дима Тодорова е до мен. Поздравления! Кажете ми, как се чувствате тази вечер? Виждам, че сте доста усмихната и ентусиазирана. Държите и награда в ръцете си. Да, ами честно се страхотно, че съм оценена по този начин. Наистина миналата година беше много успешна за мен като треньор. Помогнах на много хора да балансират здравето си и да продължат да се справят сами за напред, предавайки своите знания на тях. И щастлива съм, разбира се. А очаквахте ли тази награда? Ами не, бях стъписана, когато ми се обадиха, че съм номинирана за наградата, защото всъщност аз работя с хората, тренирам ги, балансирам здравето им, но по никакъв начин съм си представя, че нали, се случва бизнес от това нещо. И да, беше изненада за мен, наистина. Но тази награда ви дава още повече стимул да помагате. Успех от нас! Благодаря ви! Алекс Йорданова е до мен. Здравей, Алекс! Отново се засичаме отново в Монтесито. Получавам дежавю. Миналия път спечели отново награда. Тази вечер спечели статуетка. Кажи ми, как се чувстваш? Много ми е приятно да ви видя отново на първо място. Чувствам се отлично. Много се радвам, че получих тази награда във връзка с школата и дейността, която развивам. Какво искаш да кажеш на всички млади дами, които така се стараят да поддържат това ниво, на което ти се опитваш да ги учиш в школата? Един така съвет, който би могла да опишеш в едно изречение? Бих ги посъветвала на първо място да бъдат себе си, защото няма нищо по-ценно и нищо по-ефектно от това да бъдат естествени. Благодаря ти, желаем ти още много успехи. Много благодаря. Ваня Пенева е до мен. Здравейте и поздравления за наградата, която държите в ръцете си. Как се чувствате тази вечер? Благодаря ви много. Чувствам се много добре с тази награда, която нали отличава дейността и моето развитие до момента. Очаквахте ли я? Ами, беше приятно да получа тази награда, разбира се. Какво искате да пожелаете на Меги и на всички дами, които тази вечер също бяха удостоени с тази чест да получат награда?
много здраве преди всичко на всички дами и много големи успехи за напред. Са Гергана Постолова и Таня Китик. Здравейте, поздравления, дами! Тази вечер вие спечелихте тези красиви статуетки. Ще ми кажете ли как се чувствате и какво означават те за вас? Чувствам се прекрасно и благодарим за наградите на Меги Савова и екипа, които дават положителна оценка и стимулират жените в бизнеса. А вие, здравейте! Здравейте! За мен е чест и удоволствие да получа поредното признание за моя бранд Kiara Fashion, който значи изключително много за мен. И това е поредното признание за моя труд и творчество. Благодаря ви. Ние също ви благодарим и успех от нас. Тази вечер беше отличена с награда Мисис Дама. Кажи ми, какво означава това за теб? Това за мен означава признание за труда, който полагам. Аз работя страшно много, давам абсолютно 100% от себе си в това, с което се занимавам. И една такава награда е кулминацията и всъщност заряда, който, нали, всички ние, които се занимаваме с нещо, знаем колко е важно признанието. Какво би казала на всички дами, които искат да започнат нещо ново, но в същото време се спират и не следват мечтите си? Ще кажа следното. На мен ми отне близо 50 години, за да сбъдна една мечта. Мечтите имат навика да се сбъдват наистина. Понякога, за съжаление, трябва да чакаме доста дълго. Това не означава да не мечтаем. Напротив, мечтайте, мечтайте смело. Работете обаче за сбъдването на тези мечти, защото те сами не се сбъдват. Благодаря ти, Дони. Успех от нас и поздравления още веднъж. Благодаря. До мен е Магдалена Ранкова. Здравейте и поздравления за отличието, което получихте тази вечер. Какво означава за вас тази награда и тази статуетка? За мен това е признание за всичко, което съм правила и мотивация да продължа напред, да се развивам, да давам все повече усмивки на клиентите си и да се усъвършенствам. Благодаря ви, ние също ви желаем успех. Благодаря много. В категория Будители Цвета Борисова е до мен с награда в ръка. Здравейте и поздравления за проекта, с който сте се захванали. Как ви дойде тази идея? Вижте, аз съм собственик на рудник Кремиковци и съм с бизнес се занимавам, но имам пета магистратура опазване на културно-историческото наследство и съм председател на български будители. И реших просто да спасявам светини, които са горени и са унищожавани, с цел да се скрие истината за българската история. И това е първия проект, но надявам се да има още доста. Ние също ви го желаем. Благодаря. Здравейте, аз съм Десита Никиджиева, а вие гледате Code Fashion TV. Десита Никиджиева е до мен. Здравей, Деси, тази вечер ти беше изненадата на вечерта. В ръцете си държиш и награда. Това не, разбира се, не е първата награда, която си печелила. Едва ли ще успеем да ги изброим, но какво означава тази за теб? Наистина благодаря на Меги Савова за тази така внезапна изненада. Три пъти ми се обади да ме помоли да дойда. За първи път присъствам на това нейно събитие. Така, желая на всички наградени много късмет и успех в бизнеса. И действително, моята приятелка Анелия Петкова от Bridal Fashion ме покани да бъда нейн гост. И беше голяма изненада, която съобщиха името ми, защото аз нямаше да бъда и тук в България. Така, както и да е, за мен така наистина е изключително удоволствие и благодаря на Меги и на нейната организация, защото може би, ако сега се замисля,
Да, има много награди, като артист, като продуцент за арт, но за благотворителност това е първата награда, която получавам. Истината е, че аз никога не съм правила нищо за награди, аз съм свикнала аз да давам награди в тази категория. В смисъл, че това, което правим с фондация Стоян Камбар е вече 12 години. Аз наистина смятам, може би, за най-смисленото нещо, което правя в живота ми, извън всичко, което правя като актриса, като продуцент и целия ми бизнес, защото много е така затрогващо, когато видиш тези деца, как се развиват и как стават едни от водещите в областите, в които ти им помагаш и всички тези проекти, които ние реализираме. Така че наистина това е ценна награда. Първо по рода си, в крайна сметка. И благодаря за вниманието и на вас, както винаги, за приятелството. Ние също ти благодарим и ти желаем още много подобни награди. Благодаря ви. Чао. Много съм щастлива, че до мен е прекрасната Ивелина, моя колежка, която днес бе отличена с награда. Здравей, кажи ми, очакваш ли тази награда и как се чувстваш? Здравей, наистина съм изключително развълнувана и изобщо не очаквах, защото аз идвам и отразявам тези събития от години наред. Днес закъснях, изобщо нямах представа какво са ми подготвили всички от прекрасния конкурс Дама на годината за 2021 година и просто в момента, в който видях снимките си на екрана, останах изключително изненадана. Много им благодаря за признанието. Не съм си представила, че ще държа прекрасната статуетка на този конкурс в ръцете си и много се вълнувам. Какви са твоите пожелания към нашата приятелка, близка организаторка Меги Савова и всички дами, които тази вечер бяха отличени и наградени тук? Пожелавам на Меги да е все така прекрасна и да продължава да организира такъв тип конкурси, защото те имат смисъл, те ни дават смисъл, отличават най-красивите, най-успелите, най-вдъхновяващите жени в България и днес да бъда една от тях за мен е наистина голямо удоволствие. Пожелавам и да продължава в същия дух, защото това, което прави наистина има смисъл и всички дами, които тази вечер бяха отличени, са страхотни. Наистина за мен е чест да бъда една от тях. Благодарим ти и ти желам успех. И аз ти благодаря. До мен е Евелина Евтимова. Здравей и поздравления. Днес ти спечели награда за твоя труд, за труда на фирмата, в която работиш, бранда Refan. Кажи ми, какво означава това за теб? Здравей, Златя, много ти благодаря. Да, изключително съм щастлива, че приемам тази награда. За пореден път доказваме, че наистина подкрепяме различни събития, също и благотворителни каузи. За мен е изключителна чест. Се занимавам точно с това и внасяме много приятни аромати сред хората. Благодаря ти и чакаме на следващото събитие да се засечем отново. Също и аз. Благодаря ти.